Къде ме пратиха в това тъпо село? Тук освен изкофяли старци, нищо друго няма. Какво си ме зяпнал, старче? Здравей, момче, мога ли да ти помогна с нещо? Не, никой не може да ми помогне. Търся си късмета. Знаеш ли къде мога да го намеря? Също знам кой може да ти помогне. Пак ли ти, бе? Това не беше ли къщата, в която щях да си намеря късмет? Късметът ти е при мен, момче, но за да ти го дам, трябва да го заслужиш. Това да не е някакъв филм. Готово е. Оборът ти е почистен. Благодаря ти, момче. Моля. Може ли да ми оправите колелото? Можем ли да оправим колелото? Да. Благодаря ти. Какъв късмет, че ви видях. Късмет, че ви видях. Няма защо. Гладен ли си? Да. Искаш ли хапни? Добре. Я послушай, предстоянне, стара си майка. Я послушай, предстоянне, стара си майка. Старче, какви са те монети, бе? Това са много редки ценни монети, останали от прадядо ми. Преди време загубих три, не знам къде са, не мога да ги намеря. Мисля, че това е твое. Благодаря ти, момче. Днес ти доказа, че можеш да бъдеш трудолюбив, търпелив, да бъдеш добър и да бъдеш честен. Запомни от мен, момче, че колкото по-усърдно се трудиш, толкова по-често ще те спохожда късмет. Всъщност, дядо, откъде знаеш всичко това? Гугъл, брато!